Ако беше останал още известно време на този свят, Кирил Аспарухов планираше да отпразнува 75-годишния си юбилей. Да напише още стихове. Да направи още много интервюта с интересни събеседници. Да каже думи на подкрепа за младите колеги, да се радва като дете на малките и големи успехи. Кирил имаше едно рядко срещано качество. Умееше да бъде истински, сърдечен и съпричастен. Много хора го обичаха. Днес повечето от тях са убедени, че и там горе душата му ще намери своето място на небесната сцена. Поклон пред паметта му. Дори раздал се до йота, дори и оставаш следи, изхвърляте грубо живота, достигнеш ли зрели води. Играл съм, горял съм на клада, обичащ, обичан артист. Внезапно завесата пада, животът ме вика на бис.